церемония по откриването на турнира по художествена гимнастика. Морски звезди на Спорт Палас. Илия Коев е тук, заместник кмета, който откри официално тържеството в присъствието на много сериозни дами от художествената гимнастика. Включително и Мария Гигова, Анелия Танасова. Тук е и личната треньорка на Симона Дянкова. Ето е Мария Гигова. Имам предвид, че тук е личната треньорка на Явира Краснобаева. Да чуем националния химн. Светлана Юрьевна, искам да кажа, че е тук, но ще съобразих с химна, личната треньорка не обира. Както винаги, този турнир събира доста от големите имена във Варненската художествена гимнастика, които са специални гости на това издание. Освен морски звезди турнира, тук се провежда и приз Меглена Михайлова. Това е създателката на клуб Грация в Варна. Анелия Танасова, президентката на турнира Царица Маргарита Българска в Оранжево, директорката на Варненското спортно училище Георги Бенковски и Евелина Янчева. Ето я. Това е Анелия Танасова, ако ние познавате. Това е госпожа ми Мария Гигова. Да, да се запознаете. Ето го и доктор Кьосев. Ето и Светлана Юрьевна, която е тук. Ето ги тук и тези господа. Това е Петя Димитрова, ако ние познавате. Ето ги и момичетата. А ние ще надикнем и в бакстейджа. Нали можем да сме тук за малко? Да. Една красива треньорка. Ето ги тук. Всички гимнастички, които тренират и загряват за участие в турнира. Стана традиционен този турнир. Морски звезди събира страшно много момичета. А тук се раздават награди на официалните гости. Счетоводителката на клуба Росица Йорданова, която е възпрепятствана, не може да дойде. Техническия секретар на клуба аз и госпожа Кристияна Генчева, председател на спортен клуб Грация. На спортите са осигурени. Ето и Нинка Ванкова, която се присъедини. Това са специални малки изненади за всички, които участват в организацията и провеждането на този турнир. Готвят се за снимки. Виждате, че има много родители и гости на този турнир във Варна.
10 години ли? Може да изкарам родителите. Вижте. Може да изкарам тези другите. Юбилеен турнир. Юбилейно издание. Всички дами, без които този турнир нямаше как да бъде осъществен. Ето е Кристияна Генчева, която в момента е президент на клуба. А това са и градовете участници и клубовете. Щях да кажа държавите.